Здравей, Иве. Здравей, Криси. Какво прави събота, неделя? Това. Ходих на едно кинце. О, и какво гледахме? Професия стриптизьор 3. Мега хит. Страшен филм, точно беше премиерата. Ма това някакъв розов филм ли е? Не е розов, но има еротика. Гледал ли си първа и втора част? Не съм. Направо на трета отиде. На трета, А то може би няма първа и втора. Има първа и втора, но аз гледах третата заради Салма Хайек, която партнира на Чанинг Тейтъм. Да ти кажа ли кои са те, за да блеснеш обща култура някъде? Така, това е от нашите серии. Опознай живота на другите хора. Да, слушаме те. Започваме с Чанинг Тейтъм. Така. Той нашумя в танцовата поредица Step Up. Там срещна първата си съпруга и все още единствена, макар и бивша, Джена Дюан. Никога не изневерявал. Така. Имаха дълга връзка, роди им се дъщеричка Еверли, но се разделиха. Да. Сега Джена си има друг мъж, от когото има син Калъм. А Чанинг Тейтъм има връзка с Зои Кравиц. Фамилията сигурно ти е позната. От Лени Кравиц. Да, тя е негова... Дядо ли му е? Не. А какъв? Зои Кравиц е дъщеря на Лени Кравиц. А, това е жена. Извинявам се. И на Лиса Боне. Така. Лиса Боне е жена на Джейсън Момоа, който е Аквамен. И този го знам. Да. От Игра на тронове. Играе и там. Така. Но в по-ранни сезони. Та, Аквамен, знаеш, играе заедно с Амбър Хърт. А Амбър Хърт е бивша жена на Джони Деп. Джони Деп е бивш мъж на Ванеса Паради. Те имат две деца, Джак и Лили Роуз Мелади. Да. Но да се върнем на Чанинг Тейтъм. В професия стриптизьор 3, където той играе Майк, му партнира Салма Хайек. Ти гледал ли си Салма Хайек в Бандитки с Пенелопе Круз? Не. Пенелопе Круз я знам. Мексиканка една. Мексиканка, тя е любимка на Педро Алмодовар. А другата не я знам. Как се казва? Салма Хайек. Така. Салма на хинди означава мир. Добре. Тя има дъщеря Валентина от своя съпруг Франсуа Анри Пино. Но какво е интересно за Салма и за Пенелопе? Знаеш, че Пенелопе е омъжена за Има ли се връзка? Не. Въпреки, че Пенелопе признава, че има палви моменти. Пенелопе е омъжена за Хавиер Бардем. Има две деца, Луна и Лео. Така. А една от сестрите, всъщност тя май е единствена на Пенелопе Круз, на времето имаше гадже, така. брата на Ева Лонгория. Ева Лонгория, знаеш, тя е една от отчаяните съпруги. Да, там играе Габриел Солис. Да. Та страшен филм, професия стриптизьор, много ми хареса. Благодаря за това словоизлияние. Ще се как видим? Ги помниш те всичките неща? Помня, ще се видим в епизод 3. Хайде, до скоро.